този път предаването започва с тъжна констатация. Много ръководители и експерти, които имат отношение към темите му, отказаха да застанат пред камерата. От областно пътно управление, от община Бяла, експерти от служби и комисии. Въпреки упоритото едноседмично издирване и оговорките. А за моста на Янтра край Бяла и за обходния маршрут през Ценово и Обретеник има доста заказване. Затова този репортер представя главно въпроси, без претенции за изчерпателност. Пътят към Бяла през Борово. Това трасе по принцип може да се използва само от тези, които не преминават транзит от тук. Дали е така, дали може да се контролира и дали има смисъл от това е друг въпрос. Този път, направо, от няколко месеца е затворен заради реконструкцията на платното и на печално известния мост на Янтра. Пътят след Борово съвсем не предлага комфорт. Той е тесен, необезопасен с мантинели, има наклон и остри завои. Град Бяла, Русенско. Година след една от най-тежките пътни катастрофи в историята ни погубила 18 души. Всички местни хора. Разкрасяването на централния площад днес напомня, че животът продължава. Ремонтът е наследство от предишното местно ръководство. Притежащната белокаменна църква и часовниковата кула се правят алеи, поставени са хубави пейки. Щяхме да сме приключили по-рано, обаче имаше много ожеги тази година, обясняват строителите. Но ние сме тук заради едно друго строителство, само на около километър от центъра. Резултат именно от трагичния инцидент миналата година. Реконструкцията на пътя и на моста над река Янтра. Какво мислите за ремонта тук на моста, дето се прави? Какво да ви кажа, хубаво ще стане, но кога ще стане, се знае. Ремонта ще стане добър. Трудно се прави, понеже са кърпи. Моята жена е шивачка и казва по-ово 5 рокли нови да ушия, отколкото и на стара да я прикърпвам. Пак ще стане. Казали са до 5, ще излезе желязната му конструкция. Бетона може да го удължат малко. Ако има хубаво време, ще стане и бетона. Ако не, напролят. Гледам, че работа е там, нищо не мога да кажа. Аз като човек, жител на Бяла, мисля, че много бавно става и няма да стане в този срок, който е. Няма. То е до половината. От лято, тата скалата сега почнаха да се барят. Цяло лято стояха, сега почнаха. Моето впечатление е да стане колкото може по-бързо. Какво да мислим, то много голямо движение има. Не знам кога ще стане. За колко. Не знам, те казаха за 2-3 години ще го пуснат моста. 2-3 години? Да, тук има още нещо да разбиват. Не знам кога ще го пуснат. Ми работи са в момента. Дано да стане колкото се може по-бързо. Да ви кажа, аз съм от този град. И съм вече на 60 години и трябва да ви кажа, че още от мъничка така се предприемат някакви мерки за уширяване, за уширяване. Жалко, че се случиха тия трагични неща. И така, повечето от хората отчитат необходимостта мостът и пътят да се разширят и модернизират. Разбираеми са и нетърпението им това да стане и критиките. Междувременно трафикът не секва. В крайна сметка на това място има и друг мост. Дали уста Кольо Фичето, архитектурният и строителен гений на нашето възраждане, си е мислил, че след 140 години творението му ще носи върху себе си невиждани и нечувани по негово време возила – автомобилите. Това обаче е абсолютен факт. Стотици, вероятно хиляди коли минават всеки ден. Какво по-голямо изпитание и признание за таланта може да има? Втори ноември 2007 година. Зад нас е ремонтиращият се мост над река Янтра при град Бяла.
Само на 50 метра от него е прословутият му съсед, моста на Кольофичето, който точно 140 години след построяването си продължава да доказва гениалността на самукия майстор, като носи върху своите плещи трафика, съвременния трафик. Но ние сме тук за друго. Докъде стигне реконструкцията на този мост и на този пътен възел, където преди година в жестока катастрофа загинаха 18 души? Основното, което се променя в конструкцията на моста, е неговото разширяване. Две допълнителни ленти ще облекчават натовареното движение. Така мостът става 4 лентов и увеличава ширината си общо с 8 метра. На витрина пред общината дори е поставен план на съоръжението преди и след неговата реконструкция. Предварителната информация е, че то ще заработи в началото на декември, само след броени дни. Онова, което се вижда обаче в момента, съвсем не вдъхва доверие в прогнозите. Решихме да попитаме строителите. Така като гледате как вървят работите, горе-долу кога ще бъде готов ремонт? Да? Нищо не можем да кажем. Кажете, да? Нищо не можем да кажем. Не можете. Да. Добре, реалистично ли е примерно до края на годината? Ще питате шефовете. Шефовете какво знаят. Ето и от... А вие как преценявате силите си? Възможно ли е това нещо да се свърши тук в близките 2-3 седмици? Не мога да го кажа. Очакван отговор. Момчетата си пазят хляба. Ръководството само ни открива за броени минути. Италианската фирма SocoGen с подизпълнител Заводски строежи Девня Трейд проектира и изпълнява реконструкцията само на моста. Разговаряме с техническия ръководител Джулиано Паскуезе. Той се усмихва на скептицизма на хората от бяла и обяснява извън кадър, че всичко в проекта е изпипано и добре премислено. Това да има много, отколко да правят тос. Той е кърпена работа и той е натоварен двойно на тези основи. Ще издържи ли моста? Ще издържи на другия път. Гледам, здраво го правят, здраво слагат железа, той е не... Основите не са изчислени за тос мост. Дали наистина ще издържат основите на този мост? Това натоварване, което се прави в момента. Наистина, недовършени, гледани отстрани, новите платна стоят някак неестествено тънки, като криле на самолет, разперени над бездната. Но проектанти и строители обясняват, че всичко е изчислено и проверено. Една от основните идеи е в конструкцията да се използва много метал, който е прави изключително здрава, обясняват изпълнителите. Един от строителните експерти подхвърля, че онова, за което не се говори толкова много, е, че по времето на социализма в строителството по принцип са използвани некачествени материали. За щастие, експертните проверки и пробите на основите на моста доказват, че те са достатъчно надежни, стъпили върху камък и могат да издържат допълнителната тежест, уверяват специалистите. Един от собствениците на SocoGen за България, Енио Болдрини, отговаря съвсем накратко на въпрос кога ще е готов мостът. Ако времето позволява, ако няма някакви тежки снегове и студове, ще отворим моста на 5 декември, казва Енио. Това обаче, поне за сега, не означава, че ще бъде възстановено движението по познатия централен път Русе-Бяла. Както обясняват изпълнителите, първоначално ще се отворят само вътрешните две платна на моста. Новопостроените външни платна ще изчакат необходимото технологично време, за да стегне бетонът. Междувременно до Коледа ще има довършителни работи по моста, поставяне на парапети, осветление и други. Това няма да пречи на движението, обещават строителите. Отварянето на двете вътрешни платна на практика, поне в началото, ще си отдъхне ветеранът. Мостът на Кольофичето. Гледаме го и си мислим дали това натоварване няма да го повреди някак. Да не се окаже след време, че новото съоръжение ни е излязло по-скъпо от очакваното и в сметката влиза и цената на един неповторим паметник на културата от национално значение. Решението за използването му е одобрено от Националния институт за паметниците на културата, обясняват ни в общината Бяла. И надеждата пак е, че експертите си знаят работа.
Заповед на предишния кмет на Бяла Кольо Келерджиев урежда задълженията на общината към трафика по моста на Кольо Фичето. 24-часов контрол от РПУ Бяла. Максимално тегло на колите 3 тона и половина, еднопосочно пропускане на автомобили само на гражданите на община Бяла или срещу пропуск. Толкова. Новоизбраният кмет на Бяла Юрий Симеонов не пожела да застане пред камерата ни за коментар на това, което се случва на километър от центъра на града, с мотива, че работата по пътния възел и контрола били извън правомощията на общината. Но в задълженията и отговорностите и са много други неща, свързани с терените, пътищата, организацията на движението. Например, бъдещето на това заведение. Ще остане ли то или не? Какви преписки има от собственици на земи в района на ремонта? Има ли жалби? Според официална информация от областната управа в Русе са предприети действия за ускоряване на отчуждителни процедури на терени и имоти в района на обекта, като основен проблем е недопускането на строителя в имот със собственик Милена Момчева, с което се възпрепятства изпълнението на подпорна стена, необходима за изграждане на кръговото кръстовище. Свързахме се с собственика на проблемния парцел от 270 квадратни метра. Дамата учтиво обясни по телефона, че съобщенията са преувеличени и че в момента просто тече процедура по отчуждаване на терена, която изисква време. Иначе нямаме никакви проблеми и претенции. Изкараха ни, че едва ли не искаме да спрем строителството. Няма такова нещо, каза тя. Други проблеми обаче споделят хора от града, които работят отвъд реката. А те не са малко. Има ли нощем или вечер осветление? Имаше, но сега е прекъснато в момента и не свети. А всяка сутрин пътувам от тук, е като в рок. Направо много тъмно, рано ида, нали, на работа. Ето виждате, особено за пешеходците, тук няма никакви условия. Говорим по парапетите отстрани. А има ли осветление? Няма. Не. Ние работим в психобалница. Ходим втора смяна, 6 часа. Няма абсолютно никакво осветление. Махнаха тук някакви стълбове заради скалата. Абсолютно никъде не свети. От там коли, нататък коли към Стърмен, няма къде да ходим изобщо. Ако вървим по средата, ни се кара, че вървим в средата. Ако вървим от сам, ни било по движението. Откъде да вървим? Целият мост е в кал и в локви. Да. Стария мост? Да. Пешеходци няма къде да вървят. Дубки. Този поток от коли изобщо секва ли в някой? Никога. Нито нощем, нито денем. И ние ходим на работа. Някакво временно осветление да има, нали? Да. Някакво временно осветление, защото там може да минете да видите какви локви има деца парапетите за пешеходците. Ето още въпроси. Не би ли могла община Бяла да облегчи малко живота на тези хора, които в пълен мрак са принудени да газят из локвите и кълта, за да стигнат на работа отвъд реката? Много сложно ли е да се постави на възловите места осветление и кой трябва да го стори? Може би не всички знаят, че тук при Бяла текат на практика 2 ремонта. Има 2 строителни обекта. Единият е мостът, изграждан от италианската Сокоджен за 1,5 млн. евро от фонд Републиканска инфраструктура, а другият се прави от пътно управление, пътят и кръстовището преди моста. Поне така ни го обясняват хората от Сокоджен. На 22 ноември, точно 2 седмици преди обещаната запускане на моста дата 5 декември, на пътя заварваме да работи тази машина. Опитът да разберем повече за обекта бе неуспешен. Млад специалист от пътното в Русе ни каза, че не може да дава никаква информация. Провалиха си и едноседмичните опити да се доберем до координатора по този проект, директора на областно пътно управление, инженер Пламен Петков, или да се срещнем с експерт от ръководството в Русе. Не може ли да дават изявления без разрешението на централното си управление? Според официална информация на областната управа от понеделник, 26 ноември, областният управител Мария Димова е поискала с писмо до кмета на община Ценово и председателя на общинския съвет съдействие за депониране на скалните и земни маси от изкопните работи. По този начин се решава проблемът, възникнал след прекратяването на извозването на депото за отпадъци в град Бяла, поради изчерпване на капацитета му, пише в съобщението. В края на миналата седмица са се провели работни срещи на областния управител с директора на областно пътно управление Пламен Петков и представители на фонд Републиканска пътна инфраструктура, както и с кметовете на Бяла и Ценово. Около 70 206 кубически метра се очаква да бъдат скалните и земни маси, които ще бъдат взривени, изкопани и извозени при изпълнение на обекта.
Възможността за използване на депа на територията на община Ценово ще позволи нормалното изпълнение на пътно-строителните дейности, съобщават от областното управление. Господин Калинов, как се решава проблемът с извозването на скалните маси от моста при Бяла и с какво се действате? За скалните маси при Бяла имаме оговорката с кмета на Бяла Юрий Симеонов. Според него те нямат възможност да поемат тези отпадъци. И чрез разговора, който водих с областния управител Мария Димова, ние си дадохме съгласието скалните материали да ги складираме на нашата територия, на територията на община Ценово и по-конкретно в място Ценово. Пръста ще я използваме за рекултивация на сметището на края на селото, а скалните материали ще ги складираме в кариера, която в момента не се експлоатира. Като тези скални материали впоследствие може да ги използваме за решаване на проблемите на общината. Имаме улици в общината, които изобщо нямат каменна настилка и за нещо друго. Но при това аз съм вкарал докладна, ще имаме скоро заседание на Общинския съвет, да запозная общинските съветници с този жест, който правим към Бяла в частност и откликваме на един проблем, който е национално значение, да се оправи пътя при Бяла. И колкото е възможно по-бързо, защото той е маршрут, той е трансфер на този голям пътникопоток през Ценово, травматизира цялото население, съсипа ни пътната мрежа, има определени къщи, които не са пригодени за такива трусови и такива натоварвания. Общо взето проблема е кошмарен на този етап. И дано час по-скоро той може да го направи, да може до същинската зима проблема да бъде решен. И според мен ще бъде като че, защото има уверение на тази италианската фирма, че някъде към средата на декември, 5-10 декември, по моста ще се движат този поток от коли и автомобили и ще спре кошмарани. До тази седмица са изпълнени 167 метра от плочата на моста. Остават още 14 метра, като от страна на Русе е започнато бетониране на тротуарните конзоли и средната разделителна ивица, съобщават от областната управа. Предвижда се и реконструкция на прилежащите пътни участъци, като ще бъдат изградени и кръгови кръстовища при пресичането на първокласния републикански път Русе, Велико Търново, второкласните републикански пътища Бяла Попово и гара Бяла Ценово, се казва в съобщението от областта. До края на целия ремонт обаче пътят през Ценово и Обретеник ще продължи да поема невижданият трафик. Има ли готовност за зимата вашата община да помага да се включи с нещо за облегчаване на този тежък трафик? То готовността ни е, поначало пътя е много стръмен между Ценово и Обретеник и всяка зима е проблемен този участък. Не точно, че в момента минават автомобилите от цяла България, минават, които се движат към Румъния през нас. И то е на специално внимание този път. Значи имаме техника почистваща, имаме подарен БАТ от Полия на гражданска защита, който е оборудван с нови акумулатори, пълен резервуар с нафта, периодично се припалва да е бойна готовност. Имаме и други полиента на Обретеник, има такова звено по поддържане на пътната мрежа от страната Обретеник към Туценово, а отделно имаме и мобилизирани тета с гребла, пясък е турен от двете страни, но това е като републиканска пътна мрежа, това е път на областно управление към пътищата с тия поделения, които ги имат по места. Но и това е ангажимент на община Ценово. Така че вчера имахме съвещание по тази проблема, да видим нали, готовността ни за почистване, за обезпечаване, с слуги, с всички неща. Така че това е наш ангажимент, това е ангажимент на съответни специализирани органи по поддръжка на тази пътна мрежа. Че имаме готовност. Разговаряли сме с местните джипите, които са техния график, да са на разположение, когато настъпи същинската зима, ако до тогава проблема не бъде решен. И по всички вериги на гражданска защита, всички органи по снегопочистване, по поддържане, каквото зависи от нас, сме го направили по
както пише по закон. На 22 ноември разширение на пътя, точно преди моста от към Русе, все още не личи. В съобщението от областната управа няма информация какъв е пусковият срок. Не се коментират и мерките за претоварения път Ценово-Обретеник. Причините да сме наоколо обаче бяха потвърдени от вой на сирени, който тук вече не е изненада. Обходният маршрут през Обретеник и Ценово събира и международния трафик от и към Дунав мост. Излишно е да казвам, че този скромен път изобщо не е пригоден за такова движение. Тесен, неравен, с много завой и лоша видимост. Особено зимно време, нощем или когато има мъгла, както е днес. Екипът ни случайно попада на поредната катастрофа. За щастие няма човешки жертви и пострадали хора. Инцидентът е на 3-4 км след Ценово към Обретеник. Цял късмет е, че тази опасна катастрофа се е разминала само с потрошени коли. Свидетел, колега на катастрофиралия, който е карал след бялото Пежо, каза, че е имало два челни удара. Вероятно в резултат на неправилно изпреварване, неспазена дистанция или недобра преценка на ситуацията. Именно той потвърди, че при тази катастрофа нямало пострадали хора. Късметът обаче не винаги работи. И това го знаят най-добре хората от полицията. Според статистиката, сред най-аварийните пътища извън населените места в Русенско се нарежда именно това трасе. За миналата година има 76 катастрофи с двама убити и 16 ранени и внимание. До 14 ноември тази година има 80 произшествия с 21 загинали и 32 ранени. Данните и особено разликите са красноречиви. Рисковете остават, докато остава и трафикът. Какво ли мислят жителите на Ценово? Това движение, дето минава през Ценово, какво си говорите, как го оценявате този страшен трафик и това движение? Много лошо. Много лошо. Вижте пътчета какви са. Ей, тук се беше изкопало, изляха асфалт. Минете по другата улица, която се отклонява за Русе. Изкопано е трапеща големи. Някак много трудно се пресича. Много ни е трудно на вас. Ама някакво се направи. Докато айде за 1-2 месеца можем, той вече става 5-6 месеца, че нагоре, че цяла зима няма се оправи нищо. Опасен е участъка, с нощи сина ми се връща от Русия, татко вика, едвам съм се прибрал. Едвам съм се прибрал. Тук е преди една седмица, аз съм и тук е нагоре, баш до Сълкъмите, изпреварва една кола и ни тирови, направо върху мене. Едвам, е така се разминах. Натоварено е наистина, обаче за мен е много удобно, защото от Ценово за Велико Търново никакви връзки. А той е най-удобният вариант сега в момента, защото от Русе, които пътуват за посока Велико Търново, идеален вариант за пътниците. Много е опасно. Опасно е до толкова, че близо се е училището. Съответно, ако кола идва от тази страна, там е много опасно, защото ние сме без предимство. Ако пътуваме, спираме, но вижте камиона в момента как коси пътя. И съответно създава предпоставки за катастрофи. Много гадно движение. Дупки, колите се потрошиха от всякъде. А причините за катастрофите честите тук по този път на кой? Движението, голямото движение. Камиони, румънци, турци карат като ненормални. Спреварат на завой на всякъде. Вие имате ли лично някакви идеи този трафик някак да бъде облекчен, да се снижи поне рискът от катастрофи в това тежко движение? Катастрофи трудно може да се прогнозират кога ще станат, кога няма да станат. Но прави чест на полицейското управление в Бяла, че имат денонощно полицейско присъствие на входа на Ценово и на изхода в Ценово. Денонощно този път се наблюдава и въпреки всичко пак стават катастрофи, но катастрофите стават не по вина на той, че не се контролира пътя, а то е субективния фактор на управляващи. Няколко катастрофи станаха следствие на той, че шофьорите са пияни с над 2 промила алкохол. Но пътя не е, интересна истина, пътя не е пригоден за такъв тежък трафик и просто изпълнен с дупки, съсипа с звездено пътя. Нощно време правят попълване на дупките, докъдето могат и доколкото могат да го поддържат във вид удобен за експлоатация, но дано да удържи още един месец.
Част от републиканската пътна мрежа, но това е нещо, което засяга и вас. Ще направите ли усилия сега след, дай Боже, когато скоро приключи това тежко движение, все пак да бъде ремонтирани пътищата и отсечките, които са използвани, защото ние наидвали насам видяхме, че просто са дупка до дупка навсякъде. Сега имаме уверението, що госпожа Мария Димова като областен управител, тя присъства с представители на Национално пътно управление и шефови от областното пътно управление. И те дадоха уверението, че този път ще се преасфалтира, ще се възстанови във вид удобен за ползване след приключване на този трафик. А другото, имаме проекти, имаме проектна готовност, а и обещани пари за да направим околовръстен път под Ценово. И то се оказа, че аз съм втори мандат. Не, втори, имам 91-95 година бях кмет на община Ценово и още тогава имах проектна готовност за този път, но не можахме да го реализираме. Преди мен предшестващия кмет също е направил ново проектиране и е осигурил до някъде и финансирането на този път. Така че при всички случаи ще имаме околовръстен път под Ценово, за не дай се Боже за такива екстремни ситуации, да може да поеме този пътникопоток. Това за сега е единствената алтернатива на централния път. Една отсечка, която вече е печално известна. Наистина, достатъчно е поне веднъж да шофирате тук при по-лоша видимост. Нощем или в мъгла, или пък, не дай Боже, в съчетание на двете, за да осъзнаете доколко неподходящ и опасен е този път за натоварено движение с международен трафик и големи камиони. Ето един от тях. Закъсал на баира за кой знае колко време. Последната придобивка на този път са безбройните дупки. Достатъчно дълбоки, за да потрошат колите. Налага се шофьорите да ги избягват, карайки като на слалом. А идва зимата. И така, остава да се надяваме, че нихилизмът и скептицизмът на много от хората ще бъдат опровергани от строителите. Това ще стане само ако при Бяла своевременно се изгради хубав пътен възел, който да поеме неспирния поток от коли. Дали ще имаме такъв коледен дар от строителите, дали ще почакаме до пролета или пък още по-дълго. Скоро ще разберем. А за сега наистина трябва да се стори необходимото за облегчаване на движението и ограничаване на рисковете както по отсечката през Ценово и Обретеник, така и около Бяла. Както, например, осветяването на временното трасе през Стария мост. И дано условностите на бюрокрацията или недоимъка не блокират тези нужди. Защото залогът, в крайна сметка, са човешкото здраве и живот. Затова тук вече има достатъчно доказателства.